Moleske! Рядко ще ги видите извън колата в Солтен Адрес, как ще ги приветстваме сега и да се надяваме, че в неделя на финал отново ще ги видим. Вашия бой след е за Ал Кепи и Карина Хепърле. Още на вашите поисмети, реши Талки Ви, Карина Хепърле. Продължаваме нататък. Още едни наши гости от Турция, Горел Еркан и Арал. Говори на господин Неко. Надявам на първо място в своята група. По-нататък. Георги Василев, Стефан Добрев. Екипаж, много си го се представят и нали България, и нали Сливен. DNL Racing е техният тим, Mitsubishi Lancer Evo 9, от това заповедете извън колата Георги Василев, Стефан Добрев. Стоен Козаков, председател на Борис Федерация, по-то добре сбор, ще даде старта на този екипаж, номер 5. Веднага след тях продължаваме с колите с един двигателен мост. Номер 6, Рок Турки, Ланка Качин. Ще поисвенти за Боби Грунки Ангел Башко Кео. Изпрен CD Super 1600. Автомобил, с който те се състезават. Имайте предвид, че на всеки един от българските пилоти и навигатори е изключително трудно да продължи участието си пред тази година след това, което сте нарели Твърдица и Алян, така че мисля, че всеки един от тях заслужава нашите поисвенти. Боби Грунки Ангел Башко Кео. Да се надяваме, че утре вече ще имат кола. Това не бачка по измеца Калим Чеф и Алекс Пиро. Я бы избрал его! Ну,
Хобъл. Зостър 222 леко дълъг, внимание. Зостър 222 леко дълъг, внимание. Десен лек, десен остър 222. Десен остър 222. 30. Ляв Хобъл 22, внимание. Десен остър 22 вътре. Спирай, спирай на моста, много пясък. Ляв обратен 22, много пясък. Много спирай, много пясък, десен остър, зостър 22 на стълба, внимание, много пясък. 20, десен объл. Oh.
на 3 минус, макар на равно, с 50 цил, дол, на равно с цил. Окей. Кир. Thank you.
Oval 2. Десен Oval 2, превал. Десен Oval 22, внимание. В ляв остър 22, в шикан, внимание. Десен обратен, много пясък, вътре. Обратен, много пясък, вътре. В ляв обратен, пясък. Ляв обратен, пясък. Десен остър, пясък. Десен остър, пясък. Превал 50, десен остър 2, внимание. Десен остър 2, внимание. 200 с шикан. 200 с шикан. Шикан. Ляв остър 22. Ляв остър 22. Превал. Десен остър 22 в шикан. Vidiš, liva ena na glavna in liva ena čez preval na ven. In zdaj bo ona res dolga, a ne? Zabdiš desna tri, dolga, dolga, 50. Si liva 6. 50. Zabdiš desna 5 v plus 100. Aha. Preval liva ena, sto... Thank you.
Десен обратен, затворен, затваря, дълъг, бордюр, пясък. Десен остър, превал. Десен остър, превал, ляв остър, две, внимание. Ляв остър, две, внимание, 50, превал с десен лек. Превал с десен лек, 50, десен остър, 22, затваря, бордюр, внимание. Затваря, остър, 22, бордюр, внимание. Ляв остър, 222, дълъг, много пясък. Остър, 22, много пясък, дълъг, 50, превал с десен остър, 22, бордюр, леко дълъг, внимание. Леко дълъг, внимание, 100, десен лек. Десен лек. Успяха да съкратят изоставането си от почти минута и 10 секунди на по-малко 40 секунди. Много силно каране за един изцяло макадамов екипаж. Само да не падне някой от колата, моля ви се. Рали България, знаете, той има опит в българските отсечки и карва на Рали Смилян, карва на Рали Средна гора. Сега обаче победа за него в Рали България. Моля да бачите поясните. Горан Бостанджа, Онор Батанса. Така е първи си екипажа на почетната столовичка. Халас, халас, enough. И сега. Готови сме, господин Козов. Благодаря ви.
Победителите в това състезание. Мурат Бостанджа и Елнур Ватан Север. Стен Грангиев, кмета на град Самоков, ще награди победителите в 46-то издание на Рали България. Първо място за европейския рали трофей и първо място в техния клас RC2. Екипажа Георги Василев, Стефан Добре, вашите аплодисменти за Георги и Стефан, които се бореха много усилено за първото място при българските екипажи, да го изпуснаха в предпоследната отсечка. Още веднъж, второ място за европейския рали трофей, трето място за европейския рали трофей в клас RC2, второ място за българския рали шампионат и второ място за купа Георги Янакиев. Още веднъж, вашите аплодисменти. Георги Янакиев, Георги Василев, Стефан Добре, второ място за купа Георги Янакиев. Горо, все още да не си тръгва. Рок Турки Бланка Качин, пето място генералното класиране на Рали България. Изключително силно представяне на Рок. И Бланка много силно каране с автомобил, който отстъпва в доста европейски рали шампионат, така и повече трасета. Благодарим на Рок Турки Бланка Качин и да посрещнем, моля вашите аплодисменти за двамата унгарци. Второ място в класирането от клас RC3 за европейски рали трофеи. Ще помоля госпожа... Не, господин Руслан Колчуков. Копчето. Трето място за български рали шампионат. Втора позиция в клас RC3 и трето място за купа Георги Янакиев. Моля вашите аплодисменти за Христо Талси и Мария Иванов. Охо-охо! Днес се върнах от системата Рали 2 и карах отново всички отсечки. Това са хората, които положиха и техните механици, най-вече, които положиха най-много усилия, за да стигнат до финала на Рали България. Ето ги механиците там, те са вече на сянка.